По случая с умишленото спиране на Софийското метро е образувано досъдебно производство, заяви директорът на СДВР главен комисар Георги Хаджиев. По думите му, записите категорично доказват, че необходимост от спиране на електрозахранването не е имало. Едно такова действие застрашава живота и здравето на гражданите, като си има предвид, че като се изключи електрозахранването, има данни, че една от мотрисите е останала вътре в тунела. Нали си представяте, че това във всички положения може да се е страх и паника в пътуващите вътре в станциите на метрото. Като се има предвид и общественото положение на едно от задържаните лица, аз бих казал, че това по никакъв начин не кореспондира с демократичните ценности и справедливите искания на протестиращите. Директорът на столичния метрополитен обясни, че така наречените бутони за безопасност на пероните са достъпни както за служителите, така и за гражданите, но задействането им трябва да се прави само по необходимост. До сега имаме няколко случаи за действане на този бутон в критични ситуации, два от които са от пътници за действане, което не е недопустимо, но просто то трябва да се прави, когато има потребност. Такава потребност вчера не е имала. Това е недопустимо в нормални условия. Това е само когато има извънредна ситуация. Такава вчера не е имало, категорично е доказано от записите. Припомняме, че за подозреният за спирането на Софийското метро бивш депутат от НДСВ и активист от антиправителствените протести Минчо Спасов беше освободен малко след 1 часа тази нощ. Той беше задържан след запис от видеокамерите на станцията на Софийския университет, на който се вижда как трима мъже активират бутона за принудително спиране на влаковете.